На всички, аз съм Fight Expert и днес ще правим с Shadow и Bladehead. Ще правим Minecraft филмче, наречено Бягство от затвора 4. 4. Да. И аз съм под ролята на полицай, те двамата са под ролята на бандити. И нека да започваме. Разка, колко се радвам, че ви улових. Сега ще работите за мен. Излизайте да ви дам кирки. Добре, ще ми дадеш кирка и ще работя. Добре, излизай. Елате ми в офиса. И ако някой се посмее да избяга, ще пусна са килийника ви. Не светкай лампите. Ра. Защо? Само кирка. Дефия. Точно така. Тръгвай. Ра. Какво друго взе? Да знаеш, че ще проверим. Нищо не си взел. Започваме. Да. Миньори казаха, че тук имало злато. Всичко, което откриете, го давате на мен. И ще споделя малко с вас. Малко. Защото от вас работата, от мен печалбата. Не е нужно да запълваш дупките, Ра. О, леко съм болен. О, виждам, че Ска откри диамант. Мое. Ого, доста диаманти. Мръдни се, иначе няма да ги изкопая. Добре, Ра. Добре, Ска. Къде е, Ра? Копайте. Мръдни се. Вие сте най-работливите ми деца. Откакто сложих този закилийник, всички работят. Аз го сложих вчера, но вчера лових вас. Ще ви отуча да не палите села повече. Да ви видя къде сте. Къща? Да, старата ми къща. Който влезе там ще бъде обезглавен. На мига. Обещавам. На кой нарича старче, де? Аз съм на 25 години. Добре, старче. Дебелко старче. Дразниш ме, Ра. Добре, няма. Обаче може ли да убия кравата? Крава ли си има? Да. Не. Бати, кутото. Вижте. Обратно в килиите, момчета. Веднага. Ра. Ска. Килиите. Ска, къде се скри? Добре, идвам. Ахахаха. Идвай. Веднага. Къде си? Къде си? Горе ли си? Да. Кога се качи? Аха. Пайде да се събираме. Ох, леле. Аз не мисля така, той е много по-силен от всички ви взети заедно. Да, но не е правил такива убийства като нас. Не ми го покара. Влизайте. Влизай, Ра. Искате ли храна? Не. Ра, гладен ли си? Да. Отивам да взема храна. Всъщност аз съм имал момент. Само Рада излезе навън. Заповядай. Благодаря. Ох, как съм настинал. Аз си лягам. Ели ще надзиравам камерите, каквото аз си реша.
Ах, вие дребни, малки, долни гадини. Не в кулата. Сега ще съжаляваш. Глупак. Ска, махай! Връщай се веднага! Връщам се. На малко съм. Близо до смъртта. Знам. В килията! Ра, къде си? Ра, излизай! Нямаме врата. Иначе Ска ще го отнесе. Добре, не, умира. Влизай! Ра, знам къде си! Излизай оттам! Добре, излизал съм да не убиеш Ска. Излизай! Или ще съжалява. Чакай! Не мога да изляза. Защо не ми върнахте кирките? Извинявай. Върнете ми ги веднага. Аз се оставам чисто. Добре, вярвам ти, Ска. Аз отново отивам да надирам камерите. Или пък ще си поспия. Те няма да избягат. Ей, нямате врата! Разкарай се. Ще ви сложа цимент. Добре. Ска, искаш ли да чупим решетките? Готов съм за вас, момчета. Ска бе учен. Моят... Бягай. Аз съм първокласен лекар, хора. Влизам си, само Влизай си веднага, брато. С Богом. Ра, умря. Ска, твоирайте. И Ска умря. Аз победих. Сега ще убия и Джони. Джони! Ела ми, бе! Чувам ги, те са духове! Бягай, бягай! Къде сте? Хайде, най-накрая сме свободни. Да, но сте мъртви! Ще запалим всички села в хоризонта. Не можете да докосвате огън, глупаци! Можеме. Не може. Трябва да се концентрираме само. Не сте живи! Мъртви сте, аз ви убих! Ние можем обаче да контролираме нещо като вятър, ще бутнем нещо и всичко ще се запали. Край на филм, това свърши много интересно. Духове. И глупости, те съществуват. Пак глупости. Така, ако ви е харесало, моля да дайте едно лайк, да се абонирайте за този канал, абонирайте за канала на приятелите ми и не се сещам друго. Всеки лайк води до който играе играта Minecraft, води до намиране на диаманти на Survival, а който играе Clash Royale до легендарна карта. Да, наистина, ние сме много силни на Clash Royale всичките. И това ще бъде клипът. Абонирайте се, харесайте клиповете. Описание няма да слагам на каналите. Просто пишете. На Shadow се казва King Pact, защото те бяха няколко човека, но се разделиха. Сега си е само Shadow. Bladehead си му се казва канала Bladehead.
Цифрите ще ги видите. То не е само Bladehead, мисля, че и 1, 2, 3 нещо си. Не Да, помня. така е. Не знам. Bladehead 1, 2, 3 е. Не знам. Дано да ви е харесал клипа. И това ще бъде краят на този клип.